Студио Емил Продакшн представя много специален поздрав от тате Ради и мама, Снежка и сестричката Йоана, за малкия джамбаз Илия. Ти си сърцето на мама и тати! Илия, джамбаше Малков, мама и тати си най-сладкото съкровище. Очички черни, усмивка като мед. Ти си нашата песен, ти си нашият Илия, ту си Ане мама, кое ме тати сховило. Отсикно джамбази, тари София държава, бичалел села ми. Всяка майка Илия, легендата не ражда, той е вълк единак. И Симон Будбари фамилия, Капа Барав Тумен. Мама Снежка, хубава жена, тате Ради, сила и душа. Йоана, малка звездичка, смее се нашата сестричка. Хайде всички, ръце